Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Отбелязваме 146 години от избухването на априлското въстание. Честванията започнаха с тържествена заря проверка в Копривщица, града, в който гръмва първата пушка през 1876 година. Почетният военен строй тази вечер беше прият от президента и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. В словото си държавният глава заяви, че това е въстание на осъзнатата жертва в името на свободата, на лудите глави, превърнали се в непреходното вдъхновение на нова България. Честванията продължават и утре с възстановка на събитието от априлската епопея. Ще присъстват премиерът Кирил Петков и председателят на Народното събрание Никола Минчев. Копривщица знае, че високо вдигнатата глава струва скъпо. Но и че единствено с изправен гръб човек вижда ясно. Върви достойно напред и може да напише кърваво писмо, което да отвори вратата към възкръсването на България. След априлското въстание не остават паметници на военни победи, а клади и косници. Това е въстание на осъзнатата саможертва в името на свободата, на лудите глави, превърнали се в непреходното вдъхновение на нова България. Тържествена заря проверка имаше и в Клисура, града, който дава над 400 жертви по време на априлското въстание. Заместник началникът на отбраната генерал лейтенант Димитър Илиев прие почетния строй на 61-ва Срямска механизирана бригада. Клисура е била свободна само 6 дни след това опожарена до основи. В знак на дълбока признателност пред подвига на героите от април 1876 бяха поднесени венци, а 7-минутно мълчание беше почетена паметта им. И към проблема с газовите доставки у нас. От следващата седмица газът ще бъде по-скъп, но цената за европейския регион ще намалява в дългосрочен план. Това прогнозира в предаването говори сега енергийният министър Александър Николов. Ако е бил подписан анексът с Газпром Експорт, цената на руския газ също е щяла да се вдигне, смята още министърът. България и към момента е коректна към договора си с Газпром Експорт. Това коментира енергийния министър Александър Николов, като уточни, че исканият от руската страна анекс за продължаване на доставките е нямало как да се подпише на разумна основа. Първо, защото съдържа елементи, които са крайно неприемливи. Второ, защото поставя България в изключително незавидно положение. Трето, защото който и да разпише това нещо, той е потенциален клиент на прокуратурата. Освен това, анексът, предложен от Газпром Експорт, щеше да увеличи цената и на руския газ за България, смята енергийния министър. Ако беше разписан този документ, нека да обясня. Първото плащане, което идва и което не е по договор, влиза в стандартно в доларова сметка. Превалутира се и се превалутира на курс, който не е известен на българската страна и не е под контрол на българската страна. Съответно, това, което се наблюдаваше към момента като движение, в най-консервативен сценарий означаваше повишение на цената директно с минимум 11%. Николов отново потвърди, че продължават усилията да бъде достигната най-ниска възможна цена за потребителите на газ в България. Все пак прогнозата на министъра е, че цената на синьото гориво краткосрочно ще расте. По-ефтин ще бъде газа от следващата седмица у нас? Не. По-скъп ще бъде. Сколко? По-скъп ще бъде в зависимост от това какво ще успеем да договорим в последните часове с Азербайджан. На фона на преговорите за енергийните ни доставки днес вицепремиера Корнелия Нинова разговаря с еврокомисария Тиери Бретон. Двамата са обсъдили възможността държавите членки на Европейския съюз да се обединят и закупят заедно количества газ. Пред него Нинова е представила исканията на бизнеса у нас за таван на цените на газа. По повод тези искания енергийният министър коментира. Предстои летен сезон, само че след него идва поредният отоплителен. Когато и ако се наложи в подобна ситуация да продължим да функционираме, нека бизнеса да има визия и за няколко месеца за напред, когато трябва да сме подготвени за следващото отоплителен сезон и когато най-вероятно цените на електроенергията ще бъдат по-високи, отколкото сега. В средносрочен и дългосрочен план обаче министър Николов очаква цената на газа за региона да падне в резултат на общоевропейските усилия.
Към войната в Украина. Тази вечер руски въздушен удар порази летището в Одеса. Областният губернатор потвърди, че е разрушена пистата и за щастие няма жертви. Ударът е нанесен от Крим с брегови ракетен комплекс Бастион. От утре до 3 май в града се въвежда удължен комендантски час. Това вероятно е свързано с годишнината от трагичните събития на 2 май 2014, когато в профсъюзния дом загинаха 48 души. Въпреки удара срещу летището, обстановката в Одеса е сравнително спокойна, каза Дмитрий Петков, който се включи в ефира на БНТ от града. Като цяло може да се каже, че ситуацията тук е спокойна и в известна степен стабилна, защото пак ето днешните удари, миналата седмица, точно преди седмица в събота имаше пак ракетни удари точно по града, даже бяха една жилищна сграда улучили и моста в Белград-Днестровски, който води към Бесарабия. Пък така, като цяло, за щастие, вече за два повече от 60 дена по Одеса нямаше такива обстрели. И затова ситуацията по сравнение с другите региони на Украина е доста спокойна и стабилна. Боевете в източна Украина продължават. Според британското разузнаване, руските сили се прегрупират заради бавния напредък. Днес поне три удара поразиха индустриален комплекс в Харков. За щастие няма жертви и ранени, съобщава Reuters, като цитира местни работници, но избухнал пожар и материалните щети са огромни. Според местни медии, днес е ударен и жилищен район. Критична остава ситуацията край Мариупол. От полка Азов разпространиха кадри, които според тях показват как танк обстрелва жилищни сгради. Днес от комбината Азов Стал са изведени 20 жени и деца, е съобщил командир от Азов. На територията на комплекса има няколко стотин военни и граждани. Опитите за евакуация на цивилните дни наред се провалят. У нас коалиционният съвет ще се събере във вторник, 3 май, а не утре, както първоначално беше обявено. Лидерите на управляващите партии ще обсъдят предоставането на военно-техническа помощ за Украина, проблемите с доставките на газ, както и мерките, свързани с повишените цени и инфлацията. Български възход – това ще е името на най-новата политическа формация, която ще бъде учредена на 5 май. Новината обяви бившият служебен премиер и военен министър Стефан Янев в профила си във Фейсбук. Янев заявява, че страната ни се нуждае от нова перспектива, от нов модел на политическа комуникация и взаимодействие, от постигане на широко обществено съгласие по ключови национални приоритети и цели. На 15-я ден от началото на кибератаките срещу български пощи, вице-премиерът Калина Константинова, под чийто контрол се намира дружеството, обяви в дълъг пост във Фейсбук определени факти и призова всеки сам да си направи изводите от тях. Според публикацията и на 5 април е бил разпространен криптовирус върху избрани сървъри в информационния център на пощите. Според доклада, криптовирусът е настроен така, че може да засяга всички държави, освен Русия и държавите от бившите съветски републики. А сега към една вече станала традиционна екоинициатива за преброяване на връбчетата в България. Акцията по преброяването беше днес, а броят на връбчетата ще покаже и какво е състоянието на околната среда и доколко благоприятна е тя. Връбчеброец. Може да го познаете по любопитния поглед и желанието да изследва природата около себе си. Днес между 9 и 12 часа той е бил и с телефон в ръка, за да регистрира това, което е видял. Буквално си избираме една локация, където иде, двор, улица, парк, където е удобно за нас. В рамките на 10 минути стоим на едно място и оглеждаме около себе си какви видове има, ако изобщо има птици. Влязохме в гората и преброихме най-много връбчета. Видях 15 връбчета, те бяха полски и домашни. С тия бокуци, където хвърляме, замърсяваме въздуха, всичко изчезва, пчеличките, връбчетата вече няма. Много е важно да не ги привличаме по никакъв начин, т.е. да не се оставя храна, да не се привличат със звуци, за да не се манипулират данните. Трите вида, за които трябва да си отваряме широко очите у нас, са домашно, полско и испанско връбче. И също да добавя, че е важно, когато се преброяват връбчетата, да се въвеждат и нулеви данни, т.е. ако не виждате никакви връбчета около вас, защото това също е важна информация. Връбчетата избират по-скрити места, за да направят гнездата си, а любопитен факт е, че в екстремни ситуации могат да бъдат и добри пловци.
В света връбчетата намаляват, но в България има тенденция за запазване на популацията им, дори има и леко покачване, напомнят експерти. Миналата година в страната ни са били преброени над 11 600 връбчета, а данните от днес ще станат ясни след седмица. Анджелина Джоли пристигна в Лвов, за да помага на украинците, съобщава информационна агенция Униан. От 2001 година холивудската актриса е посланник на добра воля на Върховния комисариат на ООН за бежанците и участвала в много мисии по света. Тя пише за войната в социалните мрежи с призив да се помага на Украина. През март актрисата публикува в Инстаграм снимки на бежанци и написа, че ако войната не свърши, децата ще платят най-високата цена. Днес Джоли посети гарата в Лвов и посрещна влак с евакуирани жители на Донецка област. Такива бяха новините в последния ден на месец април. Какво ще бъде времето след малко с прогнозата с Павлета Терзийска? Хубава вечер!